QET ви приветства с представянето на видеокурса за фирмена култура и бизнес в Европа. Не би ли било прекрасно? Текучеството на служителите, лошата комуникация, недоволните клиенти остават в миналото. Всяка сутрин във вашата компания започва с истинско доверие, отборен дух и мотивация. За да вкарате критериите за качество, етика и прозрачност в умовете и сърцата на служителите и ръководството, компасът на QET ще ви помогне. Ценностите качество, етика и прозрачност са в основата на успеха и осезаемата привлекателност на компаниите. През 2005 година, водени от това прозрение, решихме да разработим за всички разбираем каталог с най-добри практики. Той е основата на практичен компас за успешни компании. Фирмената култура отдавна вече не е nice to have за служители, клиенти, бизнес партньори и обществото. С QET Masterclass можете изключително икономично и ефективно да идентифицирате, да комуникирате и да утвърдите в компанията слабите и силните страни. Уникално, цялостно и лесно за разбиране. Привлекателната организационна култура не възниква случайно. Тя се нуждае от рамки и компас за решения, които се вземат последователно и прозрачно. Независимо дали сте малка фирма, корпорация или работодателска асоциация, QET Masterclass ще вдъхнови всички целеви групи и ще ги снабди с предложения за прилагане. Запишете се сега на qetmasterclass.com. Ето кратък поглед към 60-серийния видеокурс QET Masterclass. Това е курс за личностни умения, за саморефлексия и провеждане на обучения в компании или академии. 60 микрокурса по критериите се предлагат с подкрепата на изкуствен интелект, с участието на основателя на QET Ралф и коуч Стефан на 40 езика. Към всеки урок има работен материал. Хората дават най-доброто от себе си там, където се чувстват в безопасност, където ги чуват и където ценностите са нещо повече от думи на уебсайт или в насоки. По целия свят, точно за това съществува този международен курс. За интердисциплинарна култура, която включва всички и с която вие и екипът ви можете да се гордеете всеки ден. Нашият видеокурс насърчава самостоятелното мислене и действие с общ поглед. Свържете се с нас на имейл адрес masterclass@qe.de. Пожелаваме ви good skills, good energy!